Професионална гимназия по търговия и ресторантьорство обучаваме бъдещи готвачи, ресторантьори и специалисти в областта на електронната търговия. В условията на пазарната икономика от важно значение за всеки специалист са формираните конкретни практически знания и умения по професията в училище и развити в реалната практика. Учениците овладяват знания, умения и компетентности за приготвянето на храната. Готвачът отговаря за количеството и качеството на вложените продукти в готварската продукция, в съответствие с установените рецептури. Носи отговорност за качеството на технологичния процес и хигиената при приготвянето на храната и нейните вкусови качества. Обучението се провежда в тясна взаимовръзка с съвременните изисквания на бизнеса, като осигурява на учениците фундаментални знания, умения и компетентности за перспективно развитие на професията хлебар-сладкар. Обучението е фокусирано върху производството на основните и специални видове хляб, обредни видове хляб, пити и погачи, хляб от чуждестранна кухня, диетични видове хляб. Ресторантьорът организира дейностите в заведенията за хранене и развлечения. Той контролира работата и външният вид на обслужващия персонал, поведението по време на работа, отговаря за поддържането на търговската зала на заведението за хранене и развлечения, посреща, настанява и изпраща гостите. Ресторантьорът в кетъринга проучва търсенето и предлагането на кетъринг услуги, разработва, предлага, организира и контролира кетърингови събития. Ще демонстрираме част от дейността по организацията и функционирането на бара, смесване и приготвяне на напитки. За да приготвим коктейл Pink Lady са ни необходими джин, гренадин и портокалов сок. Всички съставки се разбиват в шейкър с лед и коктейлът се прецежда в коктейлна, предварително добре изстудена чаша.
съм Дейвид Сановски, управител на учебно-тренировъчна фирма Уникални технологии ООД. Занимаваме се с продажба на компютри, техника и смарт устройства. В УТФ развихме уменията си на комуникация, предприемаческа дейност и работа в екип. Аз съм Петър Николов, заместник управител на фирмата. Дошли се да работим с програми, чрез които направихме рекламните материали за нашата фирма. Всеки ден комуникираме чрез имейли, като изпращаме нашите оферти, извършваме сделки и попълваме фактури. Учениците получават знания в областта на електронния бизнес и електронната търговия, като ще могат да организират и управляват електронния бизнес в компанията и да осъществяват електронни разплащания, да планират, изграждат, поддържат и оптимизират сайтове на търговци и производители. Ще демонстрираме реализация на търговска сделка между учебно-тренировъчните фирми в професионална гимназия по търговия и ресторантьорство, Уникални технологии и Luxauto ООД. Усвоените умения и практически опит им осигуряват познание и самочувствие да предлагат професионални анализи, обобщения и конкретни решения в областта на приложението на електронната търговия в съвременния бизнес.